Вината и просекото на Весковадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Весковадо е отдал и посветил голяма част от усилията си с страст и сила, наследена от вековете поседите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Весковадо. Хилядолетна култура в една бутилка. Здравейте! Започва предаването на Чаша вино. Цветно ще бъде това издание на предаването. Както виждате, тук пред мен има едни много специални карти, на които са изобразени дрехи от различни цветове, аксесуари и така нататък. Прекрасна, цветна, усмихната и много красива е Оля Ворошилова. Оля е завършила художествено училище, дизайнер е, занимава се с изобразително изкуство, освен за свое удоволствие. Също има студио с деца, с които работи, свързани с изобразителното изкуство, уроци, занимания. Първото, което трябва да кажем за Оля, е, че тя е един безкомпромисен естет. Самата тя е така облечена много добре. Съжалявам, че... Не, малко по-късно всъщност. Исках да кажа, съжалявам, че седим. Аз малко по-късно ще я накарам да стане, за да видите точно как е съчетала цветовете. И така, цветното и пъстро издание на предаването на Чаша вино ще ни бъде и полезно по отношение на това как да съчетаем цветовете в облеклото си и как въобще да бъдем така хармонични по отношение на цветовете и в цялата природа, която ни заобикаля. Науката, може би си има име, колористика. Да. Да. Наука на цветове, наука на колористика. Да, това е много, много интересно нещо. Само едно да вметна. Аз не съм дизайнер по мода в никакъв случай. Аз съм графичен дизайнер и изработвам рекламна продукция. Започваме. Силвия, какво ти приготвих днес? Започваме бързо. Имаме три малки теории, които днес трябва да усвоим. Аз не знам към кого да се обръщам, към цялата публика или само към жени, но мисля, че мъжете да не е за подценяване. И ако ще им бъде интересно това, което ние сега тук с теб ще разиграем, добре дошли. Така, известен кръг на цветовете. Ето, запознай се с него. Така, добре. Той се нарича, това е стандартният кръг, от 12, ето тук, от 12 сектора. Както състои от основните цветове и ние го знаем. Това е нашия цвят червен, син и жълт. Е тези основни цвята, съчетаване на тези цветове, създават допълнителни други цветове. И това ще ни бъде учебника, по който днес ще изучаваме как да съчетаваме цветове. Защо трябва да ги съчетаваме? За да стане нашия живот естетически интересен. Аз знам, че ти си дама, имаш определен стил и в България си известна като с конструктивни форми на дрехи и основно... Известна. Добре. Известна в България и основно цвят ти black, total black, това е стил, се нарича това. Но знам, че последната година правиш експерименти, плахи и вкарваш такива цветни цветове. Днес, предполагам, след днешния ден, ти ще го правиш по-смело. Първо съчетание. Ние го наричаме комплементарни цветове. Много комплементарни лесно. Цветове? Да, това са противоположни цветове от нашия кръг. Много смело съчетание. И за хора, които са ярки от природата, тип Снежанка, от ти си тип Снежанка, светли очи, тъмна коса, ти можеш спокойно да си го позволиш този метод на съчетаване цветове без притеснение. За харизматични хора, които са ярки по душата, също могат да го съчетават и аз ще кажа по какъв начин. Хора, които са не са сигурни, пак ще кажа как да го съчетават. Така, например,
Тук, т.е. съчетаваме противоположното, противоположните което е цветове. В този кръг. Аз ти предлагам, аз ти приготвих тук мини онлайн, ой, онлайн магазин, мини студийният магазин. Много ми харесва. Аз така да покажа, че има дрехи. Да, сака, тренч, пълто. И ти давам конкретни скон, задания на нашите слушатели да им стане ясно, нали? Няма какво да говорим повече от теория. Така, първо задание. Много харесвам червен цвят. Аз съм днес с червен панталон, после ще се покажа. Нека това да бъде първо, който, например, дама отива в магазин и тя намира и харесва червен цвят. И да не го съчетава с стандартното черно или червени обувки, аз ти предлагам да подбереш към това червения цвят, роклята, комплементарен цвят. Значи първо показваме, имаме червено... А, рокля, да. Червена рокля. Червена имаме. Рокля. Току-що сме си купили една хубава червена рокля. Така. Добре, какво трябва да се. Взимаш учебника, намираш този цвят. Ето го този цвят. Просто да не го объркваме с коралово червено. Ярко, червения стандартен цвят. Отиваме на противоположни цвят. Цялата гама на нашите зелени цветове е комплементарни цветове. А, нещо зелено. Как мислиш? Да намеря. Тука са полирокли и панталони. Да. Значи блуза не можем да намерим. Аз ти предлагам или да погледнеш някакво палто, но вече и пролет. Пробвай с аксесуарите. Ето, заповядай, тук имаме чанти значи, обувки. Да, на червената пробвай рокля. Да направиш смело сега съчетание. Сега ще видим. Не, това не ми допада. Той и не е от нашия сектор. Точно така, не е от сектора. Той е от сектора. Той е от друг сектор. Значи това не става. Това... Зелени бутуши? Зелени бутуши. Слагай, смело. Прекрасно. Ето сега, вижте как хубаво се съчетава една червена рокля с едни зелени бутуши. За една бутуши. Смела дама. Прекрасно. И... Това е научният подход на Добре. Съчетаване. Добре, харесва ми. Добави нещо, погледни, може би някаква чантичка ще ти хареса. Я да видим сега някоя чанта. Сега тези зелени бутуши. Ако пак е зелена чанта, няма да е много Пробай, добре. Служи го. Служи го от една страна. Ето го, служи го от една страна. Стига камери да ни хванат нашите съчетаване. Да, ако е тази зелена чанта и тази зелена... Ами с рокля. И роклята помежду и тя. Ето и ти помагаш. Така, я да видим сега. Ето. Добре? Добре, става Добре, ли? Но аз бих сложила Добре. Друг тип... Добре, дай сега ще видим но какво трябва. Но имаш право, имаш право. Така, значи това не. Червена рокля, не, червена чанта. Слагай, перфектно. Перфектно. Аз ти поставям отлично. Добре се справи. Добре. Дай добре. Да закрепим така, материал. Сега аз на тази рокля бих сложила и ни Добре, слагай ги, слагай ги смело. Обаче, така, добре. Ти малко, е стил. Да, стилът, правилно, стилът на много въздушно от шифон рокля и груби обувки тип войнишки и една такава чантичка. Да. Супер, съгласна добре, съм. Добре, ще изглеждам така. Това е твой стил, тези бутуши мой стил. Твой стил, да. Добре, ето. Готов. Така, тук имам пиштов да, и сега да ще пробваме следващото изпитание. Какво следващото ще бъде? Изпитание. Аз все пак ще дам още един. Е, това сако ми много харесва. Дай да ни бъркаме да ги приберем тези неща. Добре, а това сако към кое искаш да кажеш? Ами да намериш някакъв не е към това вкусин. Облекло. Не, към това е следващия лук. Дай да видим сега следващия аутфит какъв ще бъде. Това са аксесуари, т.е. отиват при обувките и тази червена рокля идва при роклите. Така, я да видим сега едно имаме мораж. Ярко, имам нужда да пина тук сега. Ярко, ярък цвят, този цвят се казва мокра куркума. Мокра куркума? Да. Добре, харесва ми. Намери го в нашия учебник. Може ли да го сравна мократа куркума? Ето я мократа куркума, нали? Бих казала, че е това. Това е все пак ярко оранжев. Това е по-суха куркума. Шегувам се, добре? Да? Това е нашия добре. Цвят. Значи, отиваме тук. Цялата гама на лилаво, люликово. Лилаво, добре. И сега, тука, след като имаме мокра куркума, и тука искам да ти, и тук искам да ти подскажа една помощно
това, което сме говорили преди малко, за хора, които не са ярки визуално, когато избирате много ярък цвят, подберете към него такъв костюм, който да не дроби фигура в талия и който да бъде или много тъмен нюанс на другия комплементарния цвят, нали? Смисъл да, ето, избираме нашето. Да не избираш ярко лилаво, избираш или тъмно-тъмно лилаво, или бледо-бледо лилаво. И аз ти давам подсказка, търси в панталоните и в блузите. И точно ти ще си видиш... мислех, че в гардероба аз няма какво да облека с това сако. Но обаче как... ти да. Ми казваш подсказка. Проблем. Значи, така. Търсим тук. Хо-хо, момент. Интересен панталон. Да, и както виждаш, той попада от нашите закони. Да, той да. Блее до бледо лилав, дори тук няма в градиента, но това е цвят, пигмент, цвят лилаво. Да, и трябва да му сложим сега и нещо отгоре. Те хората ще са доволни, ако ходим. Някой би така от мъжката половина, ако ходим без горно, но все пак трябва да сложим. Добре ли ще бъде? Идеално. Това съчетание добре ли? Аз ти предлагам да го наредиш. Нареждаме го. Да. Значи мократа куркума се съчетава идеално с бледо лилав свободен панталон и с един такъв пуловер. Интересно съчетание. И много лесно. Справих ли се? Чудесно. Отлично. И много е лесно. Веднага става въпрос за какви обувки. Нали? Значи всичко, което... Да. Няма тук да намериш подходящи обувки, просто приготвих тези картички. Няма нито един гардероб подходящи. Цвят черен, бял и сив, това са нейтралните цветове и към нашите цветни съчетаване смело ги слагаш, а жени ги имат в гардероба. Пак казвам, един мъж пак може да се облече така. Лилав костюм и ярко-оранжева блуза. Или ярко лилав виолетов костюм с бледо, не жълт, да, бледо-жълта блуза. Ние скоро ще бъдат абитуриентски балове, нека да помислят в тази посока. Да, много добра идея. Когато сте плахи в съчетаване на цветовете, взимайте ваш любим цвят, който ви отива към очи, към коса, с който се чувствате окей. И към него добавите аксесуари. Това могат да бъдат обици, могат да бъдат калеята, гривни, малки чантички, големи чантички, обувки. Много жалко, че не мога да се покажа, но... Как да не можеш? Днес... Ястани. Аз сега ще стана, но, например, аз съм днес два вида съчетаване. Виждам ли се? Да. Два вида избрах съчетаване на цветове. Имам зелени обувки и червен панталон. Това е съчетаване. Как се казва? Забравих го. Комплементарно. Комплементарно. Да, тоест противоположно. Така от тази скала, която... Да, противоположно съчетаване. Оля, противоположно. Да. Искаш ли последно да закрепим? С много добре, лесен... Добре, дай да видим. Да. Е тук в тази купчинка намери много... Да, дънки. Зими дънки, добре, защото да, много са популярни, всички дънки. Обичаме да носим дънки. Добре. И искам да намериш, да ги съчетаем по първия закон на съчетаване. Значи нещо ето такова, трябва да е да, пак правилно. Куркума, ама друга е сигурно куркумата. Не, куркумата е горе. Бърко. Много ти хареса тази куркума. Това са нашите кафяви всички нюанси, които отиват при ярък пигмент оранжев. И бледо-бледо отива тук бежево нещо, да. Едно перфектно съчетание с бежов тренч. И много познато. Да. Ето, вижте. Какво би добавила? Какви обувки? Само не е черни. Няма да ги намериш. Няма просто ли да ги намеря? Ти ми кажи вече от тук. Значи да не са черни и да не бели. Да не са черни, да не са бели. Червени? Добре ли ще е? Ти отиваш по-сложни съчетания. Сега дай да останем в противоположни. Пак вземи учебника. Ето, взимаш сини. Да. И взимаш всички градиенти на кафяво. На значи някакви кафяви, може би? Може тъмно кафяво. Тъмно кафяви. Виждаш ли обувки? Го този лук? Да. Тъмно кафяви обувки ще се вържат много добре. Ето тук. Браво. Добре. До тук добре. Така, да си подредим картите.
да си сложим панталоните при панталоните и сакото тук. Сега отиваме към друг вид ли съчетание? Така, само да погледна всичко ли съм казала тук. Добре. Много интересно. Още веднъж да отбележа. Значи, за по-бледи хора избирайте един ярък цвят от цвят и противоположни или блед цвят, пастел или по-тъмен, по-носибилен. Когато в нашия цвят има повече черна боя, т.е. става тъмно, например, избираме ярко-оранжев и тъмно-тъмно син. Да. Можеш ли да ги представиш това съчетание? Да, да. И ми харесва, да. Или избираш ярък цвят и много-много блед, разбавен с бяла боя, пастелни цветове. По такъв начин ще те възприемат по-леко и няма да бъдеш толкова агресивна. Но ако сте смела личност, експериментирайте. Да. Особено в днешните условия, изчистили сте къщи, готвили вече ви писна да готвите, ми отворете вашия гардероб и вие ще видите, че по нашия кръг вие можете да направите уникални съчетаване от дрехи, които вече имате в гардероба. Да. И по такъв начин лесно ще ви бъде ходене по магазините. Когато ти имаш любима дреха, аз имам това нещо в телефона и аз направо таки с него избирам другите дрехи, които знам, няма как да ги държа в глава, но знам, че да, точно и това ще бъде окей. Ще бъде без грешка, както се казва. Да. Добре, ние ще го снимаме това и ще го публикуваме на Facebook страницата на предаването на Чаша вино. Така че помощта на Оля и нейния кръг тук ще можем да си избираме. Ох, още едно съчетание. Може ли да направим? Добре, от комплементарното. Да, от комплементарно, защото това е най-сложното съчетаване и затова може би отделяме много време. Аз направо таки ти давам... Примера? Аз ти направо таки давам любим един мой панталон. Бързичко ще го намеря. Може ли да намериш бледо-жълт панталон? Ето го бледо-жълтия панталон. Е, това ти е задание да го съчетаеш. Бледо-жълт панталон е лимоново. Я да отидем да видим, нали така? Той е между тези цветове, да. Да, да, значи нещо в лилаво. Е, в такова лилаво. Нещо в лилаво. И дай да ти направя подсказка. Намери горно към панталона да е жълто, да. А аксесуарите от противоположния комплементарен цвят. Имаш предвид нещо горно да е жълто. Да. Това ли са кой ли? Пробвай с това сако, що костюм перфектно. Няма да дробят фигура и ще изтегля фигура. Да. Аз бих се облякла така. Харесвам. Да, добре. И да сложим нещо аксесуар противоположен, така ли? Дай да ги приберем. Добре. И от тази... Така, значи никога тук имаме това. Ето нашият сектор. Взимаш аксесуари, да, служи нещо, което... Така, сега да видим от тук. Отиваме на лилавите. Аксесуари. На лилавите аксесуари. Да видим какво съм ти приготвила. Да видим какво им... мисля, ще бъде много добре. Да. Подходящо, изключително. И питам ти, дали би... Бих. Да. Бих. Да. А обувки какви? Тук няма ли такива? Така пофантазирай, да. Такива обувки. Да останеш в комплементарно. Да, гледай пак. Да. Ще се опитам нещо лилаво. Добре. Нещо лилаво. Имаш ли лилави обувки? Не са точно лилави. Ще си купя, когато има възможност. Да, но наука, да, понякога. Добре. Закрепихме това съчетаване. Добре. Отиваме на любимото ми съчетаване. Той се казва аналогово. И... Тук имаме друг вече спектър. Да, тук, да, това добре. Да ни бърка. Ето ги схемата. Така. И както виждаш, аналогово съчетаване, това е съчетаване на дрехите, на цветовете, нали? Говорим не само за дрехи. Да. Можем да говорим и за цветове в апартамента. Uh-huh. Можем да говорим и както аз ги използвам за комбинации, когато изработвам продукция за моите клиенти. В логотип, когато използвам. И ние говорим за съчетаване на съседните сегменти от нашия кръг. Какво се казваше това?
кръг на цветовете. Не, той... начина на съчетаване. Аз трябва да ги запомня, защото не си ги записвам. Начин на съчетаване, аз ще ти изпратя. Аналогови. Аналогово. Те са аналогични. Да, аналогови. Аналогово. Добре. Правилно изговарям, нали? Да, аналогово. Да. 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 Така. И направо таки показвам на зрители какво сме приготвили. Да, т.е. ето тези неща. Аз трябва да се съчетаят едно с друго в аналоговото съчетаване на цветовете. Аналогови цветове. Добре. Дай да се върнем към нашото сако от куркума, щом толкова го харесваш. Ето го. Супер. Така. Давай. Сега с него трябва да е нещо от неговите съседни от тук. Може да е нещо зелено или петролено зелено, или тревисто зелено. От най-близкия сектор. От най-близкия сектор. О, от най-близкия сектор. Не отива ли жълтото? Отива. Отива. Да. Добре, ето го. И под сако намери нещо. Аз под мисля, че тук съм ти приготвила. Добре, е от тази купчинка. Добре, слага ги. Слагаме ги тук. И под сакото, за да сложим вече нещо, по-спокойно, по-спортно, да, такъв спортен стил ни се получава, който ти би сложила. Да. Аз... Пак от нашите два сектора гледаш. Трябва да видим дали тази боза ще бъде добре. Да. Да? Да. Да, става. Добре. Да, виж колко е свежо и пролетно. Много добре. Браво. Да. В аналоговото съчетаване на цветовете. Добре. Продължаваме. Изключително любопитно, интересно. Оля Ворошилова. Тук едни прекрасни задачки. Така може да си се обличам цял ден, нали? Хоп, слагам си. Поставяме този панталон. Добре, поставяме панталона. Нали? Да. Познат вече. Добре. Да го съчетаем с нещо. Ой, аз тук неправильно, аз тук сбърках. Махаме панталона. Махаме панталона. И слагаме друг ли? Добре. Так, аналогови цветове. Така, сега ще ти дам за задание. Е тази кожена пола. Я да видим сега кожената пола. Добре. Актуално сега. Актуални са харесва кожените. Ли ти? Да, харесва би ми. Купила. Много ми харесва. Бих, така. Бих се облякла с намираш, кожена пола. Точно така. Намираш я сектор на ето нашото тука, кафе. Ето тук някъде. Да, ето, да, ето го. Добре. Добре. Сега трябва искам да намериш от сектор, който по-надолу. А, нали? По-надолу. Да, не, не по-нагоре, а по-надолу. Демек, отиваме е в тази... Отиваме към червеното. Китайско червено. Добре. Сега, може би, дума китайско червено не е окей. Ами той така се казва. Китайско червено. Ти търсиш... След... Аз търся. Да, ти търси. Извинял през блузите. Трябва да търся при блузите. И сега ще видим. Сега да намерим нещо, да видим как ще изглежда. Погледни, погледни какви има това. Той може да бъде тъмно, той може да бъде светъл тон. Ние да видим какво има. Като възможности, не, това. Не, че не отива, той отива от другите близки цветове. Той отива цветове. Абсолютно в друго, да. Да, търсиш, да. Да, определи всичко от червено. Търсим червено, да ни те разсейва. Ха, интересно съчетание. Я служа го с колата ни. Да, ето, на мен ми харесва това съчетание. Ами, това е супер съчетание. Да, супер, супер нали? Да. На пръв поглед биха казали хората кафяво и розово такова не, или някакво абсурд. Това е по закон на аналогови цветове. Да, взимаме кафяво от сектор кафявите и добавяме бледо-розово. Добре, едно чудесно. От любимите ми съчетания. Много ми харесва. Имам такава пола и с тази блуза я носа. Да. Ето. Какви обувки би сложила? Ами сега, значи те трябва така, да бъдат от другите. Тъй като сме се облекли аналогово. Аналогови. Ни, да. Ни експериментируй. Щом взимаш два сектора, вземи цвят от тези два сектора. Да. Еми, ще бъде, може би, червени, дали ще бъде добре? Банално. Банално е. Банално. Добре. Кафяви? Но да, иначе права да, си. Да, кафяви. Кафяви, какви кафяви? Кафяви. Да видим какви ще отиват. А може ли да такива, които са куркума, с тази куркума на куркума направо? Отиваш в следващите, но може, да. Може, къде може. Ще намериш обувки цвят на куркума? Да. Добре. Какви би сложила ти? Аз бих сложила да ни шашкам на валица, може би бледо-бледо-розово. Да. Обувки. Добре. Наистина, куркумата ще шашка на валица. Добре. Или оранжеви. Така, така. Добре. А, да, или оранжеви, така, да. Да закрепим материала. Така, в аналоговото съчетаване. В аналогово съчетание. Сега ще направим с нашето любимо сако.
поведение, нашето любимо сако оранжево. Това ли? Вадиго, да, добре. Твоето куркума. Добре. И пак нека да тръгнем по-надолу в това, към него. Какво би това? Да, търси в роклите. В роклите? Да, може ли такива деники? Мисля, че добре ще се зачитае, или? Вау! Добре ли? Тук ние говорим за два много ярки, агресивни цветове. А-а-а. Това Силвия може да си го позволи. Аз, например, по-умерена в лицето и не бих го позволила. Това? Влиза ли ни някъде? Да, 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 влиза. Добре, да, ето. Това е аналогово съчетание, ето, това е но аналогово съчетание. Може би това съчетание би... Те са може би от един сектор на цветове. Ага, да. И това е следваща нашата теория, така че задръж го в главата. Добре. И потърси все пак аналогово съчетание. Взимай я тази рокля смело. Ти тази? Така, да. Наистина ли? Наистина, да. Добре. Това е аналогово съчетание. Ето, това е аналогово съчетание, два което сектора, много ми харесва. Стоят. Виждаш ли, червено, розово да, и червено, да, те да. Стоят от един сектор. Да, розово да, и червено. Да, да. Но и двата е много агресивни, когато е червеното с тази куркума. Ние един свят малко го правим да, по... Да, да. Ето, това наистина е по-доброто съчетание. Намери някаква чантичка към я нашото. Да видим сега. Някой да си подсете отдолу. Да, аз ще ги държа. Добре. Еми, не че не бих сложила и тази, но хайде да не е толкова агресивна. Не, много, много смело. Смело и, това е, ли? И това е пак аналогово съчетание, защото... Да. Чакай, имам тук това. Розово и съседният цвят отива наистина да, това. Но това да, е за да. Професионали вече, когато трети цвят. Но може и цвят. Така, нали? Може, да, но пак, да, червена. Виждаш ли защо червена малка чантичка е добре дошла при нас? Да, да. Е, сигурно тази ще бъде вече много по-подходяща. Да, да. Стои доста и по-романтично и по-приятно. Вижда ли се? Вижда се добре, да. Перфектно. Добре. Силвия. Аналоговото и него го усвоихме. Добре. Да не ги объркваме. И какво ще има? Колко имаме време още? Имаме. Добре, аз още една задачка ще ти дам добре. За аналогово, защото те наистина са много... интересни, но не са очевидни. Хора някак си не ги... просто не са се замислили. Значит, топли гами ние сме погледнали в жълто, червени, това. Дай да отидем в другата страна на нашия кръг и да поработим нещо синьо това. Да видим там какво се случва. Синьото? Добре. Да, ти избери от тази някаква синя рокличка. Тази? Да. Тази синя да, рокля? Да. Дай да видим нещо аналогово към нея. Тя е много симпатична като кройка и модел. Mm-hmm. Скаш... Аз ще прилагам тук, може би, някакво палто да намериш към него. Аналогово. Я да видим сега. Я да видим. Тя е бледа. Проверявай себе си. Така, ние взимаме бледо-лилава рокля. Да. И ти взимаш едно... този много нефритен цвят на камъка нефрит от съседния сегмент. Да. Е това ти класика. Класиката. Те и двата цвята са от пастелни, като светимост им пастелна. Да. И към тези два цвята можеш спокойно от някакъв аксесуар да направиш пак от тези два сегмента, да не ги затваряме, но по-силен. Дай да предложим някакъв вариант. Може значи, това? Търсим не, нещо. Не. Търсим нещо от синия сегмент или от този тюркуазен нефритен сегмент? Може би такива обувки? Не. Но това е твой стил. Добре. Добре. Зелена чанта? Я извади. Не, по-скоро петролената. Да. Ето. Нали разбра, защото да. Нашето нефритено палто бледичко, а тази... Да, ти го наричаш петролена, добре. Да, ето. Аз го наричам изумрудено зелено. Добре, давай нататъка. Много интересно. Така. Закрепихме материала. Така, аналоговото и сега. И последно. И последно съчетание. В смисъл, той не е последно в теория на колористика, но аз прилагам за днес да приключим с последно съчетание, да не ти стане каша. Добре. Много лесно. Много лесно. Когато ти взимаш монохромно съчетание на цветове, когато ти взимаш
един сегмент, по-скоро нашият кръг е така стоя, да ги объркваме, и съчетаваме цветове от цялата палитра на нашият един цвят. Да. В случая аз съм, още веднъж ще стана, имам розова блузка и ярко-червен панталон. Ето ти, моето съчетание е бледо-розова блузка и ярко-червен панталон. Да. Аз съм горе в аналогово съчетание. Ти си в аналоговото, да. Но бижутерията ми в комплементарно съчетание. Това е бижутерия на нашия благоевградски дизайнер един, една млада дама. И аз затова и харесвам нейните бижу, защото тя знае тази теория и тя вече в бижута ги прави. Виждаш ли къде се намира приложение на нашата теория? Значи, тук имам ярко-розово и от противоположния цвят, а тези мурави или как е това? Да, да. Такъв малък акцент. И обувки са ми зелени, да. Вече го показвах. Идеята, значи, сега идеята да направим? Е това. Така, дай да направим това е монохром. Аз... Какво избираме от тук? Сега ще ти дам съобразно задачка. Съобразно твоите дрехи, които ти си... приготвила, така в гардероба на Оля. Сега ще се разровим. Ще вземем нашите познати вече дрехи. Добре. Аз много го харесвам тази пола кожа. Да. Да. И искам да подбереш горе. Знаеш, може би ще ти бъде по-лесно да работиш с нашият предишният кръг, нали? А, да. Да, защото тук да, има повече да, цветове. Да, да. Дай да намираме това. Намери горе. Еми, някакво половиче. Това монохромно ли е? Аналогово. Те са от съседните. Значи не. Не. А тук погледни. От тук да видим. Така, това не е. Нали? Това е в другия. Другия сектор. Това е жълто. Да. Аз съм стар учител. Точно така трябва. Да бъдем прецизни. Я да видим. Не. Това е друг цвят. Може би. Може би. Ето, да. Ето да. Това е монохромно съчетание. И когато все пак духа вятър, нещо наметни отгоре. Я кожена да пола сега. И сега тук ще поговорим в монохрома. Я един да нюансик какво? Ще дадем. Сега сме в монохром. Значи това в същата гама търсиш. Дали е това? Да. Да, да. Ето го. Това ни е съчетание, монохромно съчетание, много изискано. Да. Ти си като човек... любителка на Total Black, вече там почваш да играеш, и аз виждам сега в момента, играеш с фактурите на платове. Кожа и нещо пухкаво, кадифено да. Долу, нали? Или някакво, да. Или някаква шубичка, такава да. Мекичка. Да. В случая ние избрахме кожена пола от кашемир половер и гладка текстура тренч. Да. Закрепяме го с някакви кафяви обувки и стоиш монохромно, но не е скучно. Да. Да. Да, наистина е така. Да. Тези хора, които обичат сив цвят, по същия начин могат там да извадят всичко сиво от гардероба да. И да видят, да ги посъчетават. Но в сивия цвят трябва да внимават едно сиво да ни отива малко в зеленикова, друго сиво да ни отива малко в лилавешко, нали? Да. Светимостта на цветове да ги спазват. Дай още едно да намерим. Добре. От монохромни да. Цветове. Монохромни. Сега дънки. Да. Дай да погледнем дънки, нашите любими. Дънките търси, тука, да. През... да, извади ето, ги. Ето, да си извадим той, дънките. Да, тъмно-син цвят. Тъмно-син с какво би цвят. Го съчетавала? Тъмно-син, сега за да е монохромно. Монохромно. Ще търсим нещо, значи друго синьо. Как обикновено хора съчетават тъмно-син цвят? Много бързо, който идва, който винаги печелившо. Тъмно-синьо. Аз слагам бяла риза, например. Да, да, с бяла риза, да, да. Но в случая малко ще го усложним образа така. И го правиш да, ето. От същия сегмент правиш да, да, светло-синьо. Вместо бяла да. Риза слагам синьо, и синя вече, риза и ставам. Вече, и тук вече горе... Вече не може и това. Може и така, ако си в фолк. Добре. Добре. И спокойно слагаш, още веднъж казваме, черни и бели обувки подхождат да, към всички образи, да, също да. И сиво. Добре. Да, стой. Стой. Задачка. Какво е това съчетаване? Аз не знам дали се виждат добре на екрана. Синьото ни е стандартно дънково синьо, а това е петролено зелено. Какво е това съчетание? Аналогово. Аналогово.
право. Добре. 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 Отличен 6 за мен. Би ли облякла, добре. Облякла такова Аналог? Нещо? Да. Аз обичам да експериментирам с цветовете. До сега всичко при мен си е било някакъв експеримент. Аз никога не съм го налагала като наука или нещо. То е интуитивно. Може ли? Идва ми някакси отвътре. Да се надяваме, да, че сега вече ще имам и теоретичните познания. Ще извадя това палто, защото харесвам го нефритино. Да. Намири към него рокля. Кой? Веднага ти казвам рокля. Аналогово? Ние сме в монохромна сега фаза. Монохромното сме, значи... И обувки. Ето сега ще намерим. Това е отива към зеленото. Сега ще намерим. Сега ще намерим една рокля. Ето. Така, перфектно. Добре. И едни обувки. Мали колко... Виж колко бързо вече схващаш нещата. Виждаш ли колко бързо. Монохрома. Е, сега ще намерим нещо. От същият сегмент на кръга. Обувки. Да. Да, става ли? Да, добре. Перфектно. Перфектно. Силвия, аз съм спокойна за теб. Нали? Да. Че добре. Реално мисля, че си усвоила теорията и практика. Какво правим? Домашно задание. Дай. Сега, за почивка, когато си извън ефирите и разглеждаш онлайн магазините, там има една опция виж лист, където слагаш. Опитай да подбираш гардероба по вече по законите на колористика. И когато ти отвариш там този линк, като ги подбираш, ти много лесно виждаш как се съчетават. Аз не ти карам да ги купуваш. Да. Просто супруга ти да не се изплаши. Да закрепиш материала. И когато излизаш навън, някъде извън града сега, ако го правиш, погледни природата какви цветове на нас ни предлагат. Много често ние имаме зелени листенца и ти погледни, че всички гамата от нашите от комплементарни цветове, лилави, такова зелено, червенички, ти ще ги видиш. Или аналогово, жълтичко и зелено. И да. Природа всичко има. И да. Това е уникално. Колко хубаво, Оля! Много ти благодаря. За мен беше изключително интересно, любопитно, забавно. Направи го във формата на игра. Наистина много ми допадна. И така, ние ще снимаме тези неща, казвам пак на нашите зрители, ще ги сложим в Facebook страницата на предаването на Чаша вино, откъдето можете да си ги гледате. И така. Имаш ли въпроси? Въпроси? Може би в последствие, за сега нямам въпроси по отношение на това. В друго отношение, винаги ли следваш тези правила на обличане? Или понякога да правиш някакви изключения? Да, аз вече до такава степен в своята професия работя с цветове, на мен ми стои това автоматически, аз ги знам. Плюс, когато ти започваш да експериментираш, ти ще видиш, че след половин година ти ще имаш любимите си съчетаване. И така и моите приятелки, които се занимават с колористиката, имат своите любими съчетаване. Например, розово и оранжево. И ти имаш няколко дрехи в гардероба си от целия сектор оранжев и целия сектор розово до червено, до винено червено и те аналогово се съчетават. Или, например, лила и зелено. Но тук относно лила и зелено, това е днес. Не сме го изучавали, това вече отиваме в триада. Така че дай така да се разберем. Ако зрители харесват наш формат, ние ще продължим с теб уроците по колористика и ще разкажем за друг вид съчетаване. Но още веднъж казвам, наистина става на интуитивно ниво и дори си без пари, не влизни в магазин и поиграй си, вземи дрехи, отиди в пробната, посъчетай ги. Не е нужно да ги купиш. Не. Повече удоволствие ще получиш. Всеки може да си купи, който има пари. Или в интернет сега, онлайн. Пробвай ги. Създай си тези съчетавания. Как погледни от друг ъгъл на начина на своята, на обличената. Погледни какво имаш в гардероба. Ти какви ярки цветове имаш в гардероба.
Ох, ти с червен. Тота облек, дето аз каза. Знам, не, аз знам, че имаш червена, да, рокля, аз те помня. Да. Аз помня, че преди години на същия дизайнер ние теб те подарихме ярко лимонена колея. Помниш ли го? Да, помня го. Това. Да. Намери го. Да. И намери към него лук по тези закони. Да. Аз 100% знам, че ти би трябвало ето ярко лимонено колие. Аз знам, че ти някъде имаш виолетово нещо го. Имам. И ти, да, ще видиш колко интересно, по друг начин. Интересно, да, ще бъде. Добре, Оля, сега трябва да пием, защото ти не отпи нито веднъж от нашото винено-червено вино. Винено-червено вино, който отива към моя лук и аз съм монохромна с това вино. Прекрасно! Това пък е снимката, на която ще ни оставиш момент. Ето с това нещо. Ще ни оставиш послание и автограф. Ето тук. Ето тук в тази част. Чак прави. Пиша. Пишеш. Както всички наши гости ни оставят автографи. И аз почти всяко предаване показвам на нашите зрители, че нашите гости оставят послания, автографи и аз имам един прекрасен албум, който си разглеждам. И подпис. Подпис, разбира се, как. И автограф. И какво ни написа? Да сме цветни, весели и здрави. Много хубаво пожелание. Оля, дано да бъде така. Подаряваме ти монохромно в твоя цвят, по който си подбрала. Благодаря. За обличане днес. И една бутилка. Благодаря. Вино, много хубаво, от района на Венеция. И където се надяваме, че всичко ще бъде наред. Италианско. И да, че разбира се, че всичко пред ще света, бъде наред. Да, пред света наистина ще има още хубави цветове, много радост за всички хора. Благодаря много на Оля Ворошилова за толкова интересното предаване. Вината и просекото на Веско Вадо са произведени по специална венецианска винена традиция, налагайки своята идентичност. С определен вкус, интензивен и пълноценен, на които Веско Вадо е отдал и посветил голяма част от усилията си със страст и сила, наследена от вековете по следите на една история, която има своите корени в провинция Венето. Веско Вадо. Хилядолетна култура в една бутилка.